Трубе напред. Айде, не бързо. Давай! Давай! Браво! Ей! Браво! Браво! Няма нищо. Brzo! Butoj, butoj! Ej, Alex, trebaš da je zemiš!
Otváraj. Otváraj, igraj si grad tisky. Tisky. Ajde po sebe pas, da ste ste farfaloci. Na koje Toni? Koje? Sabe ni menici. Igraj na predniku si. Aj goni. Сега е толкова сърпо. Толкова сърпо имаме толкова сърпо. Нали сега готов се тържи напред. Нали сега напред? Колко ти си? Ай, дълга. Браво, Коко! Давай, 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 можеш. Давай. Бъркай! Браво! Браво, бе! Браво! Ей, колко е! Кой не помагай? Ай, Алекс! Ай! Давай, Тони. Давай, тръгвай. Алекс, ела тук, Алекс, ела тук. Дай му пак. Браво. Дай му, дай му. Браво. Дай. Гони. Давай, играй, бе, не излед, няма си. Смяна. А, Кауяни и Тони. Айде, Тони. Тони, да гърба за вас, гърба за вас, виж там, Илия. Тони, айде назад, не си бе въобще. Пак му е дай, бе. Абе, какво правиш, бе, защо? Ще глазиш, че обръщиш да му ядеш на вратаря. Отзад свободни има! Браво, Слави! Давай! Ай, дай, дай, дай! Швения, пускай! Так! Пак, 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 Коко! Дени смел! Али, бързо, бързо, Тони, бягай там, помагай ти, бе! Не бей, кой там ходи, там идиш? Ей! Браво, Слави! Да ви помогна, че с който да ходи с обичарата. Идея, добре, малко по-мек пас малко. Добре. Айде, има време, давайте, не се отказвайте. Браво, ай сега играй, да ви да видя. Браво! Ви, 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 ай, чисте ти, бе! Кажи ме, Денди. Мишо, не може сам. Не, не, сега. Ай, сам сега! Не, не, сега. Слешай го, бе, не го гледай! Аре, бе, Денис! Диагонала. Абе, къде там е, Денис? Айде сега, ти шанс имаш да се играеш.
ти не е пред това си това тук не е. Хлапнах ти гипса и край. Оставиш ли за мача? А? А, така, и така да бич само извън вратата. Ай, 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 ай,